И здравейте, днес правя един клип за запис за World of Minecraft, където съм построил една къща. Ето, виждате я. С един текстчър пак съм, да се вижда по-яко. Сега да ви разбера. Това тук е задния ход към басейна, малкото гаражче. То още малко гараж, та има такова барбекю. Сега да ви разведа вътре. Чай, че нещо ми отказа мишката. Така, добре, оправя се. Това тук е малка стаечка, откъдето се еза към задния ход. Това тук вече е хола. Масичките. Тук вече е кухня. Ето. Тук е хладилника. Тук честове с храна. Ето. Тук е мивката. Цъкаме на бутона. Например, е така. Хоп. И си мием ръцете. Така. Това тук... обърках съм. Значи това тук е хола. Пък и това тук там е за вечеря. Пак нещо като кухня. Това тук е хола. Ето един голям плазмен телевизор. Вижте хубави картини от текстчър пака. Това е пак още част от това. Ето тук компютър. Ето клавиатурата. Тук масички за гости. Ето. Ще да ви покажа подземния етаж. Така. Забрал съм да осветя. Ето. Тук също има едно басейнче. Малко, но все пак става якичко си. Така. За да ви покажа горния етаж. Ето тук още яки картини. Така. Това е банята. Ето. Стъпваме, къпим се. Тук туалетната. Пускаме си това. Така. Това тук вече е стая за ден. Примерно моята, лягам си. Да заспивам. Така. Се събуждам. Ето. Горе леглото е на яка картина. Столче. Гледката. Един клипър се вижда. Така. Това тук вече е нещо като тераса. Където може да се сяда, да си говорят. Примерно гости. И тук. Така. Аз ви показах, че това и това са гаражчета, примерно за ядене. Ето. И тук ми стои храната. Да ви покажа и другото гаражче. То не е точно, мисля, че е гаражче. Да, това е вече истински гараж, където стоят само инструменти и такива работи. Това тук е басейн. Ето. Скок. Ето е малко басейнче за деца. Тук има такова, за да легнеш. Ето. Хоп, хоп. И това беше общо взето. Чакайте малко. Ето тук пак е една друга тераска. Същата е пак, само че е така на столче така. Аз тук май ви разведох. Да, и ние също са общо взето ставите. Само че ето е тая. Такива една малка яка тераска. И това беше от мен. Аз бях Екстримен. Дано да ви е харесало и чао!